Една от най-важните и дългосрочни политики на община Видин е тази за реализирането и прилагането на мерки за енергийна ефективност и намаляване на замърсяването на атмосферния въздух и на въглеродните емисии. Община Видин следва една мащабна програма, с която изпълнява един от приоритетите на кмета доктор Ценков за влагане на собствени средства и модернизация на уличното осветление в община Видин. Акцентиран на община Видин, не на град Видин, на община Видин. Инвестицията, с която се поставя началото на ново улично осветление в 13 населени места на територията на община Видин. В началото на месец юли бе одобрен и проектът «Внедряване на мерки по енергийна ефективност по системата за външно изкуствено осветление на град Видин по Националния план за възстановяване и устойчивост». Стойността на проекта възлиза на близо 2 милиона лева. Ще бъдат монтирани 2250 LED осветителни тела. Трябва да дам малко по-подробна информация. Успоредно с монтажа на осветителните тела ще бъдат монтирани така наречените рогатки. Нали, рогатката, представете си стойката, на която се окачва осветителното тяло. Казвам, че и те ще бъдат подменени, защото те са доста амортизирани и стари. Някои даже са и опасни, предвид, че метала е компрометиран. Ще бъдат също така поставени експериментално и 5 броя соларни осветителни тела с мощност около 30 вата с фотоволтични панели. Друго, което мога да кажа по темата е, ще бъдат доставени и монтирана система за мониторинг. Мониторинга ще извършва, най-вероятно всички нали се досещаме, ще извършва някаква, може би, статистика, ще води на потреблението на електроенергията. Така в рамките на проекта ще бъде обновено цялото улично осветление в следните жилищни комплекси. Панония, Бунония, Геомилев, Възраждане, Бенковски, Калето, Стефан Стамбулов, Баба Тонка, Съединение, Химик, Заводско селище и квартал Нов път. С реализирането му ще бъде завършена и цялостната подмяна на уличното осветление на територията на град Видин. Да припомним за вашите зрители, че през месец април стартира и строително-монтажните работи на проекта за рехабилитация и модернизация на системата за така нареченото външно изкуствено осветление на град Видин. Чрез него, чрез програмата, ще трябва да бъдат подменени 928 осветителни тела с нови, енергоспестяващи такива, разбира се, и 48 табла в малки населени места. В капиталовата програма на община Видин за 2024 година е предвидено и подмяната на стари натриеви лампи с нови след технология в 19 населени места на територията на общината. Това са селата Рубци, Генерал Мариново, Гайтанци, Долни Бушняк, Ивановци, Динковица, Акациево, Въртуп, Симеоново, Ботево, Войница, Пешаково, Плакудър, Синаговци, Новоселци, Бела Рада, Свана Бара, Буковец и Търняне. Само нали, да акцентирам върху това, що за мащаби, нали, за подменяване на доста сериозен брой осветителни тела. Резултатите, които ще бъдат постигнати с подмяната на амортизираното улично осветление с ново енергоспестяващо са намаляване на консумацията на електроенергия, което ще допринесе за намаляване годишните разходи, намаляване на емисиите от парникови газове и подобряване качеството на въздуха, намаляване на уличната престъпност и пътно-транспортните произшествия, по-безопасно движение пеша и с велосипед и подобряване качеството на живот на жителите на община Видин.